Сладко изкушение без вина. Това е протеиновото руло, което ще ви представя днес. Изключително лесна рецепта, в която блатът се подготвя от 3 яйца, една супена лъжица еритритол, 2 супени лъжици натурално какао и малко бак пулвер. Разбъркваме добре, след което поставяме сместа върху хартия за печене в малка тавичка. Моята тава е по-голяма, но като цяло, ако я направите в по-малка тава, ще се получи по-добре. И е време да подготвим пълнежа за нашето руло, а именно 250 грама натурален скир, 2 дози протеин. В случая аз използвам на Jim Beam, а именно ванил сладолед. И след като блатът ни изстина и се отдели от хартията за печене, го намазваме с получената смес, след което внимателно трябва да го завием и да го оставим задължително в хладилник за поне 1-2 часа. Време е да го поръсим отгоре с разтопената на водна баня бяла кувертюра около 50 грама. Запази рецептата и я пробвай вкъщи.